Награда „Студент на годината на Община Русе 2015. Номинации: Слави Георгиев, студент във втори курс на Русенския университет, специалност финансова математика. През учебната 2014-2015 печели грант по програма Erasmus+, и в момента се обучава в университета в Вупертал, Германия. През 2014 печели 4 престижни награди от международни и национални студентски олимпиади и конкурси по програмиране и компютърна математика. Има 4 самостоятелни разработки, докладвани на студентски научни сесии. Павел Златаров, студент в трети курс на Русенския университет, специалност компютърни системи и технологии. През текущата учебна година печели 5 призови места от национални и регионални олимпиади и състезания. Демонстрира отлични резултати и по дисциплината софтуерно инженерство. Организиран и високо мотивиран в работата си, Павел Златаров получава покана от ректорското ръководство да се включи в университетския екип на Центъра за докторанти. Никол Донева, студентка в трети курс на Русенския университет, специалност акушерство. Притежава 7 публикации в изданието „Научни трудове на университета“, като проявява траен интерес към учебната, научно-изследователската и обществена дейност. Активен участник е и в проекта „Студентски практики“ на университета. Гизям Чолакова, студентка във втори курс на Русенския университет по специалност социални дейности. Приключва първия семестър на текущата учебна година с пълно отличие. Участва активно в изследователски студентски проекти и в проекти на неправителствени организации. Член е на младежкия доброволчески екип на Сдружение Образователна палитра, както и на Клуба на социалния работник. Сибел Якуб Лятив, студентка в трети курс на Русенския университет, специалност медицинска сестра. Проявява устойчив интерес към научно-изследователската работа, като публикува свои разработки в студентските форуми на университета и други медицински университети в страната. В организацията на редица студентски конференции и семинари прилага иновативни подходи за повишаване равнището на студентските научни сесии. Слави Дяковски, студент в трети курс на Русенската Алма Матер по специалност право. От месец ноември 2014 е член на най-голямата международна студентска организация АИЕСЕК и на нейния клон в Русенския университет като член на ръководния екип. Като член на организацията, Слави Дяковски е лидер на екипа по проекта „Бизнесът в действие“ и благодарение на неговата инициативност 15 студенти от Русенския университет получават възможност за професионален стаж в русенски фирми. Учи един семестър в университета в Грац, Австрия, по програма Еразъм, като за своите научни разработки печели и редица награди по други европейски програми.